Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 3 май 2023 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Войната приключва само тогава, когато е погребан и последният войник, твърди руският военачалник Александър Суворов. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите нацисткия режим в Киев. Вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Каква ще бъде реакцията на Русия след като се разбра, че България е замесена в подготовката на терористични актове на територията на Руската федерация? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям ефрейтор Акиф Шахбанов. Гвардейски ефрейтор Акиф Шахбанов, забелязвайки неидентифициран безпилотен летателен апарат, въпреки заплахата за собствения си живот, използвал специално оборудване и го обезвредил. Професионализма на Шахбанов лишило врага от възможността да проведе разузнаване и да коригира огъня на артилерията, което пък позволило да се избегнат жертви и да се продължи изпълнението на задачата в тактическото направление. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 3 май? Тази нощ беше направен опит за терористична атака с дрон по московския Кремъл. Устройствата са били две. Те са обезвредени в полет. Путин не е пострадал. В Крим е обезвредена група диверсанти, в която е имало и един българин, предвиждащо убийството на ръководителя на полуострова. Експлозивите са били доставени от България през Турция до Крим. Открити са пет устройства, подготвени за терористични атаки. Според генералния щаб на въоръжени сили на Украйна, украинските части са отразили 30 наземни атаки. Запорожско направление, въоръжени сили на Руската федерация са обстрелвали Степное, Шербаки, Ново Даниловка, Мала е Такмачка, Белогорие, Чаровное, Голяй поле и Малиновка. Украинската армия съсредоточава ударни сили по цялата линия на съприкосновение. За сега въоръжени сили на Украйна не водят активни действия. На Донецкия фронт руските войски отново атакуват в Маринка, в посока към Первомайское и към Северное. Обстрелвани са позиции на въоръжени сили на Украйна в Карловка, Ласточкино, Авдеевка и Южное. Украинската армия обстрелва Водяное, Донецк и Горловка. Югозападно от Бахмут частите на въоръжени сили на Руската федерация отново започнаха атака в посока Предтечено. ЧВК Вагнер продължава штурмовите действия в южната и западната части на града. Има насрещни битки за Богдановка. Руската артилерия удари Белая гара, Константиновка, Ивановское, Часов яр, Григоровка, Ново Марково, Орехово-Василиевка, Васюковка, Спорное и Верхне Каменское. В Луганско направление въоръжени сили на Руската федерация се опитаха да настъпят към Белогоровка и в Серебрянския горски масив край Диброва. Те също така започнаха наземна атака при Новоселовское. Обстрелвани са позициите на въоръжени сили на Украйна в Григоровка, Макеевка, Берестовое, Крахмалное, Кисловка, Купянск, Лиман Първи, Западно и Фигулевка. В Купянско направление загубят са 40 украински военнослужащи, две бойни бронирани машини, три автомобила, както и една гаубица Д-30. В Краснолиманско направление загубят са над 50 украински военнослужащи, бойна бронирана машина, три пикапа и две гаубици М-100Б. В Донецко направление загубят са над 385 украински военнослужащи, един танк, 4 бойни бронирани машини, 4 автомобила, както и гаубица Д-20 и Д-30. В Южно-Донецко и Запорожко направление загубят са над 70 украински военнослужащи, две бойни бронирани машини, 4 автомобила и гаубица Гиацинт-Б. В посока Херсон загубят са до 40 украински военнослужащи, 3 автомобила, гаубица Гиацинт-Б и самоходна артилерийска установка Акация. Оперативно-тактическата и армейската авиация и артилерията поразиха 86 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 102 района. Унищожени са още контрабатарен радар, склад за бой припаси, 4 ракети «Хаймърс», една американска управляема авиационна бомба и 16 украински безпилотни летателни апарата. И от интересното, Украйна е решила да скрие от САЩ подробностите за контранастъплението си. Така Киев се опитва да се защити от изтичане на информация, която може да застраши позициите му на бойното поле, твърди Политико. Както се разказва в един виц, звъни телефона на Джо Байден в Белия дом. «Ало, Джо, обажда ти се Зеленски. Няма да споделяме с вас плана си за контранастъпление. Но това е нашия план», отговаря Байден. «Няма значение, пак няма да го споделим». Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна през изминалия 3 май. Надявам се, че всички вече сте разбрали, безсмъртния полк идва на 9 май. Присъединете се към него. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.